Здравейте, приятели! Днес ще ви разкрия една страшна тайна. Ето така изглежда моя дневник, както го виждам аз. А в зависимост от това, дали сте мой приятел или не, вие виждате моя дневник по различен начин и днес ще ви разкрия как. Темата днес е точно такава. Как мога да видя как изглежда моя дневник във Facebook през очите на другите хора. Забележете, разликата най-вече ще бъде в тази област. Тези бутони на корицата, които се появяват, и в тази информационна област. И така, при преглед на дневника на дейности забелязвате, че има три точици. Отваря се едно меню и преглед като. Най-вероятно не сте ги забелязали, но сега вече ще им обръщате внимание. И така, веднага се появява вариант, който как изглежда дневника ми публично. Това е за човек, който не ме познава, т.е. не ми е приятел във Facebook. Той може да ме добави като приятел, да ме следва или да ми изпрати съобщение. И това е всъщност секцията, която той вижда и която е променена. И тази също е добавена секция, която е за хора, които не ме познават и за първи път идват на моя профил, в моя дневник, да видят какво публикувам, да кажем. И можем тук, разбира се, и да изберем определен човек, как определения човек вижда моя дневник. Да кажем, избирам Елена Терещенко, моя бизнес наставник, на която аз съм много благодарна за моето развитие и в областта на Facebook и въобще на бизнеса. И така, как тя вижда, понеже сме приятели във Facebook, как един мой приятел като нея вижда моя дневник. Разбира се, тук показва, че ние сме приятели, може да ми изпрати съобщение и вече по различен начин тя вижда това, което аз съм публикувала. Всъщност не това, което аз съм публикувала, а по-скоро в какви вебинари на какви вебинари ще присъствам, с кой съм се сприятелила, че съм треньор и коуч в Бизнес Муза и всъщност забравих да се представя. Казвам се Весела Първанова и съм точно бизнес треньор по развитие и придвижване на бизнесите в социалните мрежи и по-основно в Facebook. Правя няколко страници, сега скоро ще имам на 1 ноември, може да се запишете на моето събитие за монетизация на Facebook. Също така и от новата година ще започна да правя точно тренинги по монетизация. Така, това е което исках да ви кажа. Също и видяхте, ако изтрия това и отново видя това, което аз виждам, се вижда, че също съм си публикувала и една снимка, която съм казала, че искам само аз да си видя, и тя също се вижда в моя дневник, но пък хората, моите приятели публично, тя не се вижда. Това е от мен. Ползвайте тези неща, за да виждате да знаете как да публикувате и как би се видяло то публично и при вашите приятели. От мен е Весела, от моята бизнес страница Маркетинг Муза. До нови срещи, приятели!